Айде! За нещо като камък ми тежеше, но най-накрая се опомни сам. Две прослови козяк и две череши. Този камък рухна отведнъж, като взривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар и случайно те открих. И в знак на обич си посветих. И потърсих с теб забравен бряг на любовта и песента. Убили една мечта, като нежен дъжд валеше твоя глас. Детство мое, така си ми гледотек, се сещам на тъче, як опичка да се върна. Вървях един следобед, вървях един следобед. И бе красив деня. Небето къс куприна изведнъж видя летещо хвърчила и чух забравен смях. Детски спомени. Ето не само ти, бе! И аз закъснях, всичко очумя като приказка, каквото ни свързваше. Очумя като празничен звън. Край редят се тополите, повелили от първия сняг. Аз не чакам за среща, аз не чакам, но моля те да минеш по другия бряг. Браво за Георги! Невероятен глас! Телефон се ни свързва, телефонния линк. Малко тъжна е тази наша вечна. Ако аз заговоря, ти го среща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така. Те съди, сбирай моите писма, но не чети, идвам вместо тях.